Доброто разположение. Лекции по теми и словото на учителя. Резюмета от четири разговора с учителя. Архив на Боян Боев. Глава 1. Доброто разположение. Да знае човек да бъде винаги добре разположен е велика наука. Трябва да се знаят начините за задържането на доброто разположение. Например, днес ти си мрачен, по причина, която не е толкова съществена. Времето било лошо, кално и на твоята душа и става мрачно. За това нямаш основание. Дъждът е необходим за природата, за нивите на замеделеца. В природата всичко е за добро. Ти може да си неразположен по други причини. Някой те обиди. Каже ти, че си невежа. Не му отговаряй, но като си отидеш в къщи, кажи на себе си. Вярно е. Аз, в сравнение с великата наука, която трябва да изучавам, наистина съм невежа. Тази мисъл ще ти даде подтик да учиш. Когато си в мрачно състояние и посрещаш някой човек, твой приятел, ти ще развалиш неговото добро разположение. Затова се препоръчва да не ходим на гости, когато сме зле разположени. Тогава сме бедни и нищо не може да дадем на другите. Доброто разположение зависи от знанието да имаш самообладание, а то предполага силна воля. Ако при една малка промяна в живота ти изпаднеш в разочарование, това показва, че нямаш самообладание. Някой казва да бъдеш хладнокръвен. Но не е добре да бъдеш хладнокръвен, безчувствен. А да имаш самообладание. Изобщо, човек трябва да се стреми да започва всяка работа с добро разположение, защото лошото разположение може да предадеш на другите. Не яш без добро разположение. Защото няма да излечеш от храната тези енергии, които са нужни за твоя организъм. Ти казваш аз имам един висок идеал, искам да работя за оправянето на света. На човешкото общество. Добре питам, как ще помогнеш на външния свят, когато не си оправил твоя вътрешен свят, когато имаш Лошо разположение. Това показва, че твоят малък свят не е оправен. Доброто разположение трябва да се има преди всичко. То има големи последствия върху човека. Който е добре разположен, има мир в себе си. Той привлича към себе си енергиите от божествения свят. Когато човек е обесърчен, озлобен, мрачен, не може да приема вибрациите на възвишените енергии, които могат да внесат подем вдъхновение в него. Тук се изтъкват известни закони, това не е морализиране. В такъв човек става пропукване на етерния му двойник и изтича неговата жизнена сила. Той става беден на жизнен магнетизъм и се предразполага към болести. Затова лошото разположение води към разни заболявания първият орган, който бива нападнат от тези разрушителни сили, е черния дроб. След това биват засегнати сърцето, нервната система и прочие. Доброто разположение привлича към човека жизнени сили от природата. Тайната, магията, ключът на доброто здраве на човека е доброто разположение. Това не е едно голословно твърдение, а е закон за извличане на здравословни енергии от природата. Закон е. Доброто разположение е естествено състояние на човешката душа. Има една велика истина, че когато човекът е слязал от Бога преди инволюцията, той се е намирал в една неземна вътрешна хармония, мир и радост. Когато е дошъл на Земята, слязал в тази гъста материя, постепенно е изгубил небесното състояние. На Земята човек не проявява своята божествена душа, освен в редки моменти. Съзнанието на съвременния човек се казва Съзнание на Личността. Когато човек прояви своята душа, своето божествено естество, той се намира в едно празнично, блаженно състояние. Имаше една сестра, която боледуваше от две-три години и тази пролет си замина. Напоследък беше отслабнала много и веднъж на беседа падна в несвяст. Някой от братята я изнесоха и след беседата я посетих дома й. Тя ми каза следното. Когато бях припаднала, аз се намирах в едно неземно състояние. Нещо велико, божествено изпълваше моето съзнание. След като ме свестиха, пак се почувствах недобре. Нейната душа е била излъчена вън от физическото тяло. Когато имаш добро разположение, радостен си, имаш крила, вътрешна хармония, светлина на съзнанието, много ти е леко. Това е посещение на Божественото естество. Това може да бъде посещение на Бога или на някой ангел. Защо след като направиш някоя лоша постъпка, се чувстваш разположен много мрачно? Когато нарушаваш Божествения морал, тогава Бог и ангелите се отдалечават от теб. Тогава приличаш на човек, излязъл на полето, където Слънцето грее, светло и красиво е наоколо, но после идват тежки облаци, покриват небето и ти не виждаш Слънцето. Когато в теб дойдат светли мисли, ти веднага ставаш добре разположен. Добрите мисли и идеи, които ти идват, са пак посещение. На някои напреднали същества. За да имаш добро разположение, можеш да изговаряш следните формули, дадени от учителя. Аз съм създаден, за да бъда добър. Аз съм създаден, за да бъда красив. Аз съм създаден, за да бъда силен. Аз съм създаден, за да бъда разумен. Тези формули могат да сменят Твоето лошо разположение в добро, но трябва да съзнаваш винаги, че си създаден да бъдеш добър. Твоето естество е добро. Остава ти да проявиш добротата. Ти съзнаваш, че Твоето естество е добро, само че не си работил за проявяване твоята доброта. За да имаш добро разположение, можеш да внесеш в себе си идеята. Всичко мога да постигна. Твоето бъдеще зависи от настоящите ти усилия. Мисли, чувства и постъпки. Някой човек казва, че обича, че има любов, а се оплаква, че е изгубил доброто си разположение – Крилата на радостта. Коя е съществената черта на Божествената любов? Тя внася радост, мир, хармония, които постоянно се усилват и растат в теб. И ти всеки ден откриваш по една нова, добра черта в човека, когато обичаш. При любовта не само, че не страдаш, но ти ще имаш едно небесно състояние. Най-доброто разположение на духа. Това е мерилото дали Твоята любов е божествена или не. Човек трябва да има добро разположение, за да може да развие своите дарби и способности, вложени в неговия организъм. За да бъдеш добре разположен, има и високо мнение за всеки човек. Никога не казвай, този човек нищо не струва. Човек е едно велико произведение на Бога, затова не се произнася и за него, защото той е Божие творение. А виж вложеното в него от Бога. Това е един метод за добро разположение към всички хора, за да нямаш неприятели. Някой, ако те счита за враг, това е негова работа. Ти ще бъдеш винаги разположен. Учителя казва по този въпрос: Истински ученик е този, който не удумва никого. За никого не говори лошо. За да запазиш твоето добро разположение, гледай на неприятностите в живота от едно по-висше гледище. За това има и една друга тайна да имаш винаги връзка с невидимия свят, възвишения свят, вяра и упование в Бога. Доброто разположение показва присъствието на Бога в теб. Имаш ли мир в душата си? Бог е в теб. Мирът е качество на Бога. Христос казва Моят мир ви давам. Доброто разположение произлиза от любовта. Ако в теб има безлюбие, не може да имаш добро разположение. То е плод на любовта. За трансформиране на лошото състояние в добро може да използваш силата на молитвата, любовта и музиката. Музиката особено. Е един добър метод. Един наш брат бил много зле разположен, но като влязал в големия салон и чул песента Фир -фюр фен, в него се родила нова надежда. Има една поговорка: денят се познава от сутринта. Щом се съмне и ти се събудиш, вземи веднага мерки целия ден да бъдеш в добро разположение. Не започвай деня с материални работи. Сутрин се изпълни с въздвишени мисли, молитва и песен, за да дойде в теб доброто разположение и тогава започни работата. Това да ти бъде първата задача всяка сутрин, за да бъдеш радостен и весел при започване на работата. Щом се събудиш от сън, помисли си така. Аз съм пратен на земята като ангел да благославям доброто между хората. Не мисли, че си мъж, жена или дете. Ти си ангел, вестител на доброто, служител на Бога. Изговори следната формула. Аз съм пратен. Да добия знанието на любовта. Човек трябва да бъде добре разположен винаги, за да има присъствието на Бога в себе си. Тогава той ще развие своите дарби, ще избегне болестите и ще постигне това, което желая. Доброто разположение е необходимо условие за щастието на човека. Искаш ли да бъдеш щастлив? Бъди добре разположен. Необходимо е също човек да има вяра, да знае, че природата е разумна, че има провидение, че той не е забравен. Разумната природа работи върху него. Затова няма нужда човек да се обесърчава, понеже живее в една разумна природа, която му помага на всяка крачка и всичко, което става с него, ще бъде превърнато в добро. Всичко, което става с теб, е за твоето добро. Това ще осъзнаеш след време. Природата е разумна. Има провидение. Когато човек минава през неприятности, страдания, той пак трябва да има добро разположение. Учителя дава следния пример. Един човек минавал през големи страдания, чувствал се много зле и мислил, че Бог го изоставил в живота. Веднъж имал видение, като отговор на някаква мисъл. Видял самият ангел на страданието, който стоял пред него в тъмна мантия, големи черни крила и сериозно строго лице. Той се приближил, усмихнал се и разкрил мантията си. Тогава човекът видял един светъл лъчезарен ангел, от сърцето на който излизал мощен пламък на любов и духовна помощ към него. Това бил ангелът на любовта, преоблечен като ангел на страданието. Тогава човекът разбрал, че и в страданието е скрита любовта на Бога. Когато човек осъзнае това, тогава може да има винаги доброто разположение на духа. 6 декември 1947 година Изгрев Текста чете Калян Гичев